Здравейте, пота, аз съм Боди и тук сме зомби бос. Кажи хиве. Коп, умрях. Аз сега Майнкрафт оцеляваме, епизод 3, а той играе Shadowgun. Както виждате, сега лягам да спа. Лягам да спаш. Лягам да спа. Лягам да спа. Нямам добре се вижда. Влади? Да. Добре, чуш се. Така. Стъклата са се изпекли ли? Супер. Ще виж на клипа ми, правя ги на глас панели стъклата. Опа. И не това Survivor епизода. Ко? Чакай, гледам за Глемпинг Конг, но тебе... Кали, мама се имам под това. Сега е тук ти. Survivor Games. Хубаво. В този епизод ще се довършим къщичката. Може да ходя на копая следващия епизод. Ето така. Обаче, зомби бос. Да, казвай. Ще видиш клипа каква яка къща направихме се. А ти видиш в моят клип каква яка къща направих? Може да 100% по-яка. Каква е моята е като шах. Шах! Да бе, такова бяло-зелено, такива различни цветове. Добре. Кажи на твоите фенове се запишат за моята томбола. Добре, той ще прави томбола за 20 абоната. Ако искате, запишите, долу в описанието ще има канал. Аз съм болен малко. Не, защо томбола? Майко, пропуснах томболата вместо това. За малко щях да кача втори път томболата. Стигнаха ми, ха-ха! Това е къща, само трябва да направя по-хила, е готова. Опа, трябва ни кол, аз знам къде има кол, спокойно. В моя Survivor има постоянно кол навсякъде при мен. Тук ще влизаме. Знам къде има кол, аз помня. Бро. Ето е тази кола, виждате ли? Бро. Хомастай. Аре бе, Про, кажи нещо. Кво е Про? Няма параш, в моя Survivor има само кол. Браво, Джей. Ти болен да си, 2 кол ще ми даде. О, божечко, боже. Гледай сега как се убия една крава с брадва. Стой, ма! Взех си 4 коша. Ето така, искам да го направя от тези такива. Изхъбих стъкло. И така. Бро, къде е продини едно БГ? Продини БГ. Това е супер. Не е супер. Тук ще е така. Къде има пясък и тук къде има пясък. И ще купая с така. Налях те шерпа, каза се си по карафта.
Не толкова ще стигнат. Зомби бос! Да, казвай. Ойт! Искаш направо по-бързо томблата да ще кажа. Томблата искам да стане още днес. Ама... Дини, по-скоро не дай ми пречика, не дай ми праща линк към канала, а линк за томблата на клипа за томблата на пречи. Да го изгледат. Няма само канала, ти когато се активират канала, ме ще видят клипа. Ама аз трябва да се я направя във Facebook страницата, нали? Да сложи ли таковата във Facebook страницата? Ще изчакам малко. Толкова ще направим 4 торча. Когато направим къщата ще осветим с тия 4 торча. О, супер, 4 стъкла. Само че 4 торча ли имаш? И аз геле, направи го. Мога и така, цак. И може така. Иха, супер. Така и ще става. И тук ще сложа една вратичка. Хора, сори, че съм болен, ама... И още един звука. Ой, симметрично. Симметрично. Това че хотя да стъкла. Ето. Това е тъпо. Дени да качвам ли клип? Както искаш, бе. Така. Аз съм виждал и така да храпя, сега по-кричето. Чест моя хора. Тя се издуха. Ще заглуша да ви чувате моите буртене. Айде заглушавам. Тук съм. Не задушим по-къщество. Ще е много яко от дърво да се направиш една хубава броня. Нали? На кой ми кажа? На тебе. Влади. Да. Много яко щеш да се... Много яко щеш да можеш да си правиш дървени брони. Нали? Да. Да, бе, това ще е яко. Да се събираш дърво и после да си правиш едни хубави брони. Не от кожа. Ето аз мога да направя нещо от кожа, но не си я храня за enchanting table. Ще остане нещо в честа. Съм припълен. Правда също ми трябва. Що ще остави дървото, само съм грешал. Вот. Ще ми виж на клипа каква яка къща направих.
Омага това ще съм го оставил тук. Супер къщичка. Извинете. Влади. Вчера си някой ми пишат някакви глупости. Как ме е влезнал дискусията? Чакаш на дискусията 10 бутони и чети само надолу, напиши някъде на последна дискусия. Няма стигна да го fuck you. Не супер къща, само трябва да събера да го. Кома. Очаквайте клипове на една много яка игра, казва се The Park. Очаквайте да снимам на нея. Много готина игра. Направо много майски вход почнах. Разказва се за такова, за една жена, която си изгубва детето в един парк. Направо много майски вход почнах. Надявам се да не лагва като на Майнкрафта ти. Добре, събрах се за фото, отивам да... Ой! Ух! Зомби бос! Да. Играеш ли? А? Не. Какво правиш? Ще направя каменни неща вече. И ето и нашите каменни инструменти. Обаче трябва да ги преместим и тези неща. Да ми видят по-бързо Facebook страницата да стана по-бързо 20. О, супер! Да, и това беше този епизод. Не да сте го харесали, ако така да ти да помните, се абонирайте до следващия епизод. Чао, чао!